каз тука. Аз изгоряха от днеска, дето загубихме. 400 вирера! Хайп, мадафака, хайп! Чуле? Милионерче, не. Абе, без чалките ке прости. На Гери Никол, ооо, това ще бъде толкова дебилно. Не залагай, няма да залагам. Обичаш ли пача? Не. Лад, няма стики бомбс, няма нищо, директно скачаме и ги сваляме, така ли? Да, аз тръгвам. Не има самолета. Да, знам, ама... Ако можеш да го караш и да ги свалиш, призавам те, аз няма да мога. Еее, живота ми, мате, живота ми, пак! Пак ли, бе? Чукнаха ли те? Мате, много хубаво ме чукнаха. Но то няма други коли, бе! What the fuck? Истински коли дед горът тука, човек, посред. Опа! По-завъртане само. Не. Опа. Има моторчета. Да, моторите, какво ще направиш като нямаш стики бонус, бе? Това, аз мислях, че ще има стики бонус, ама явно няма. Имам нож, бе, човек. И какво? Служи... Move, bitch. Не, не знам. Няма да стане добре с това. Тя трябва на хубава... Ооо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  И вече не съм тука. Браво бе, спринте бе! Уф! Уф, този самолет ги събори, човек! На Хабиби, къщо тука. Не. Какво ще цъкаме? Only GTA днеска. Only GTA. Мале, мале, устете ми снайпер, устете ми снайпер. Атка. Атка, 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 атка. Яса. А сега! Ей, сега вече. Аз с ножа. Фак. Фак. Кой ме бута? А, то кола ме бута? Умрях. Не, крадец. Ах, ма ти си жив още, аз ме ще умрям. Фак ю, бе! Как се обръщаш? Бате, хелп ми! Удри го е! Е, на кого съм от смъртта? А, ге, къде плъзна? Ааа, не! Както сега съм го пускал, бе. Джон Сина! Моля, не! Хора, ако имате някакво предложение за песен, го пратете на лично съобщение в Twitch-а, че така от чата не мога сега да таком, да прочита просто толкова бързо. Не мога ги запомням, не мога ги запиша. Не, мале! Елите лебеди са тука, опа! Абете лебеди, аз съм аз като гледам. Е, от това дърво. Аре бе, бате, никой не може да се боря. Еее, браво бе. Кой ще ми даде снайпер? Васе, Васе. Елай си, го вземи. Паника, паника. Тука ли си? Има кола, имат кола. Еее, спринтакис. Браво, май френд. Ти такъв донейтър. Стрима свърши ли? Чакай бе, той сега започва. Сега се вършвам. Казах нещо за песите. А! Някой взе самолет. Не, накриво! О! О! Няма що! А? Да, и спринта стрива ли не? Спринта не стрива. Какви бе, човек? Бай, аз после може да пусна между някой стримче. Той се хвърли, а не, лад. Е, това е толкова бъгаво. Показа ми, че се хвърля, ма. Бате, фокусирайте крадеца. Уцели го тоя! Това е той! Ти, те, коли ли това? Вай, дай да убим крадеца, хоро. Да, аз го уцелих, обаче. Какво става тука, бе? Какво пада, бе? 28 градуса, човек, днеска, бах! Много топло е, при вас топло ли беше? Не, днеска не беше толкова, ма вчера беше много жега. Да, бе, бе. Чокай. Леле!
Оцелих крадеца! Ама, само го цели. Пазете се! Кой бе? Хеликоптер! Оооо! Ау, как го свалих само! Още един хеликоптер! Тук е цяло много по-лесно да свалиш от хеликоптера така. О, стреля ракети! Стреля ракети, човек! Ма никой не гледаш хеликоптерите. Давай, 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 какво това? Пази се! Напри умигал. Ми не знам, ще вида. Има шанс да направя, ама не знам, ще видиме. А, саба, ай се оправи. Ама, дали? Абе, боговете летат. Айде бе. Добре, започваме с играта момент са. Уф, тос как ще идем. Е, добре, чат е жив на компа. Най-накрая. Яко ли е да имаш компютър и лаптоп? Не, много яко нямаш толкова, когато лаптопът ти е пълен шит. Е, за какво бе, виж, като цяло приеми го добрата страна. От 7 години е. И не е преинсталиран нито веднъж. Много добра. Срайва той, да знаеш. Бе, и аз имам един много стар лаптоп. I'm coming for you! Ама не бъгна! Добре, къмето още има късмет! Браво! Браво! А човек, аз им задържах вниманието, ти ги отнесе. Ама щях да умрам много мазно. Човек, бях застарал. Ами на... аз съм твой спасител. Ама, човек, застарах на кълъч, бе, какво е това? Еба ти бъгалото застанах. Ох, браво, че не умрях. Браво, че не умрях. Ах, майкъл. Ере, колко човека останаха? Мали мът? Абе, опа. Майко. Я виж какво става, бе. И майчата пак ми... О, what? What? Те имат хеликоптер, бе, човек. Айде, пусти. Уу! Ехе, ехе. Излиза от колата, бе. Бръкна такава. Е, пак ми бъгна чата, бе. What the fuck, какво става, бе? Днес нещо ми е много бъгав. Един чат не мога да остави, нали, без да бъгне. Е, тук няма да успея да го ско... Спукаха ми гума. Спукаха ми главата! Може. Кога ще гледате яко състезание ми? Днес може би няма да има състезание, ще го раздаваме на LTS повече май. После ще направим е това, дето ви казах готиното. Килърана. То е супер брутално. Така. А сега. Дай. Средоточи се. А така! Аз съм професионален. Крадец! Няма да стане тая! Няма да крадеш. Леле! Той наши го закачиха и си замина човек. Хеликоптера! Къде е? А, да. Той май загина. Ох, как ми взема кила вас, е. Не съм аз. Както са! Мръдете го! То си не знае как се управлява то. Аре де! Бе, това много трудно е. Ама, ние го счупихме! Още един хеликоптер! Той се разби! Проблемът е, че той знае обаче май как. Рън! Бягайте! Не стойте един до друг, бе! Айре, изпариха се половината. Къде е хеликоптера? Не знам. Събори го там хеликоптера, аз събора този пич. Ах, не можах. Мен помогли за хеликоптера! Къде е, а? Момент. Оооо! Дай, стрей, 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 стрей! Това стана много напечена игра.
Фак бе! Еми аз го стрелям и то... Ти знаеш ли... Ти знаеш ли те... Хеликоптери са от тези военти и са сбурниране? Да! Леле! Чая ще се взема с ти на земята. Как ще идеш на земята? Не, ще се взема с тях. Уцели го, ама... А, то съм умря, да. Фак бе! Мортал хекса. Бъгна се. Фак. Трудна работа. Какво стана с този хеликоптер? Загина, добре. Повече са на половин кръв. Дайте на крадеца. Оу! Rest in peace, крадец. Всички на крадеца. Това виж какви такива рампи са, човек някакво много трудно може да го оцелиш. What the fuck? What the fuck? Взя ли го това? Къв е тоя, бе? Holy shit! Бате, ла го оцели! Къде? Не знам, мене очите ме заболяха. Мене очите ме заболяха. Аз не мога. Не мога просто. По играта... чакайте, не мога да гледам защо в момента. What the fuck, бе? Леле, мале. Аре, качай се тук отгоре да смачкам, бе. Ужас. Real life bug. Да, това беше real life bug, наистина. Мортал хекс е на плюнка кръв. Опа! Assisted kill. What? Къде виж това, бе? Почини. Мортал хекс ли? Мортал хекс е на фул, бе. Как бе, на мен пише, че на малко, на много малко. Упс. Бъгнуло се нещо, на фула. О боже, на мен е нещо, много ми бъгва бе. Остава тука, момент. Момент. Колко вилора имам поне на теб, колко ти показва? 396. Добре. Леле! Рони гейм обаче оцеля. Чай се. Добре, добре. Може ми приемеш поканата в скайп, няма шанс. Добре, ма... Кво прави Морта? А да той не си на фубелът. Ма кво прави там? Мин, аз му спугах всички гуми. И това не е оправдание да не играе. Rest in peace, rest in peace. Остана само един. Той. Ау! Някой го свали брутално. Нещо. С кой вечер на Барс или ляво и какво ще стане с гивея, че бях в КДФБ. Гивея ще го направя аз когато реша, ще бъде скоро. Така че... Представя се. Дай линк за компютър ми, компютър е сгубяван на части, няма линк сгубен. Представя се, продажи тя 5 и такова и някакво момче едва викам, какво стана с гивея, аз бях в туалет, не се тя не може да кажа правилно. Много поздрави на Спринтакус. Много поздрави Спринтакус. Това е от Велун. Много там цифри много. Чудо. Те са изи, май френд. Изи. Човек, за колко малко ще да му спукам главата. Добър вечер, братле. Как съм днес? Супер, ама... Така леко се разсеях сега като чета този коментар, защото... Лаптоп отново трябва да бъгне. Добре, той е скот на този. Е, бич, ай стегни се, бе, трябва да ги биеме. Няма да... Гумата. Живота. Няма да успея, нали? Не, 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 надолу, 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 надолу. Той е абас. Уцели бе. Плати и теб. Боже, човек, избиват ни. Не е добре, никак не е добре това. Защо е, човек? Нали, нали такова, нали... Като... Ние сме взели всички, почти всички едноводи, какво? Знаеш какво, да хора да взема хеликоптер. Да, ти аз ще ги помагам. Пате, ние нямаме хора, бе. Всичко измря от нас. А от тяхната е избрал само един. О боже. Just great. Ах, как се рекушират като аз кола гадна. Бъгнах се! И се качих директно в хеликоптера! Оо! И обрада, не? Не.
Ей, сега ще има изтребление. Ей, сега ще има изтребление. Ай! Ти си! Добре, как така никой не убих, бе? Никой не убих, да? Мхм. Това е лошо. Ай. А лошото, че ми стрелят по хеликоптера. Човек почва да пуши толкова бързо. Айде, бе! Всичко е тука. Бект. Спринта удари двама човека. Една съм такова на спринта. Айде бе, бичес! Дай ин хел, мара фака! Е, така се прави!